епизоди. Така, режисьори, трите, приятелки, трите. Но стана уникален. Гледайте го! И няма да издадем. Преди малко го качихме и той е готов. Няма да издадем една тайна. Гледайте и ще разберете нашите тайни. Няма да казваме спойлери. Само Абонирайте се гледайте. за нас. Значи филм е уникален, страшен. Значи нещо такова се случва. Айде един спойлер. Айде. Само аз също ще ви кажа един спомен, че има много яка, която искам да видите каква е. И ако искате такава, По-точно такава. да, обадете се на нас и ще ви Пишете ни под коментарите. Кой иска и ще му направим същата. Ама между другото направим филма уникален и е страшен. И се казва Трите приятелки и злия демон. И ще разберете всички най-тайни. И ще разберете защо Апи така да се виждам и ясна. И ще разберете защо. Гледайте Ще филма. разберете. И ще разберете. Ще разберете, ще видите. Няма да издаваме. Така, Но гледайте. само да кажа, че В четвъртък ще качим да. втори епизод. Абонирайте се за нас, ако ви е харесало видеото. Обичаме ви. И само да кажа, че филма се качва в 9 часа. Качете долу към банка. Абонирайте за мен. Пише се За мега яките имена. Филми. И се абонирайте за мен, защото аз имам също канал и ще искам да се абонирате за мен. Какво могат моите приятелки? Да. Малката носи. Значи да кажа, че малката играе, тя е малка, не може да чете, но репликите са уникални. И аз да пиша в моето видео. Давай. Пише се Емилия Марилова. Емилия. Не. Или правите Емилия Марилова или Емилия Огнянова. Да, да се смея нещо да кажеш. Ами абонирайте се на моя канал. Още 2 абоната и ставаме 50. Ще има giveaway. Абонирайте се и това е от мен. Чао, чао! Чао от нас! Чао!